Здравейте, Вибокс! Те, сега може да играем Майнкрафт, както искате. Така, Майнкрафт според мен е много интересна игра. Така че, това е моят първи епизод. Искам да покажа един от най-развитите ми светове. Аз пък светове, искам да кажа не светове, а просто да... сега ще видите. Аз се казвам Луна Халк, това ми е името, не съм Мишо. В Vbox пиша. Там ще ме видите как съм. Така, лансвет. Това е моят най-развит свят за сега. Така... това е, да. Само ще го разгледам набързо. Така се върля квирката. Така. Това съм. Hello. Hello. Така, това е моята градинка, поне не се преминава през кактусите. Опа! Тук преди малко брулих тия работи. Тук имам всякакви. Живея просред зимата. Не знам защо, но ма кефи. Така че, ще парам тук. Бягам там нагоре. Цикирката. Така, сега ще покажа втория етаж. Така ми нищо като спалням, смисля. Така мисля, просто не съм намерил. Как ще ми злобно. Просто направо не си ядал никога. Направо злато. Наистина. Картини навсякъде, така. Тук ми е входа камената мина. Сега ще слиза. Тук преди имаше едно говедо, обаче май го убих. Не съм сигурен. Тук ми е другата мина, няма такова. Слизам големи, чакай. Големи тунели, много дълги. Тук имам Enchanting Table, тук вижте. Къде ми станаха диамантите? 24 диамант. Хвалма. Лак, така, всякакви бисквитки, кокис, обсидиан, това и супер стана. Тук съм, горе съм мрuli всичките дървета, направо пребрал съм ги от всякъде. Пая желязо имам, мисля. Не съм сигурен, тук ми беше преди личната. Там ми е бараката. Много често ме спасява, защото като ме гонят мобове, трябва да се крива някъде. Това ми е. Тук е някаква лава чувам. Ма не съм сигурен где. Надявам се да не е наблизо. Let me see. Окей. Нека да видим. Къде е лавата? Бая силна лава. И ето я. Както вика един мой много обичан герой. My precious. Тук не говорим за precious, всяка е само трябва да оцелим. Опа, так. Лава. Сега не съм намерил тук. Мисля, че трябва да си направим пътечка. Пътечка. Една хубава пътечка. Сега? И спрем. Някаква пръст намеря. Оп. Ихо. Вичаш имам лава. Лава център. Сега ще се правя обсидиан. Не много. Надълбоко.
Нека се изкопаем. Опа. Изчупих нещо. Това такъв шум се излезе. И така. Продължаваме с някакви света, колко харесвания ще събера. Надявам се да ми харесвате много клипа. Надявам се много. Моля. Плиз. Моля, харесвайте клипа. Да направим рекорд. Поне много харесвания. Повече от Опа Gangnam Style. Сексити. И на мен ми се е забила в главата. Моя мислите залутама. Тъй, ох. Май, прижа славата. Тъй. И Obsidian. Скоро ще е готов. Лодката ми потъна. Не, защо? Как така? Защо не? Лодката ми. Купката ми лодка. И да направим Obsidian. Моята машина за Obsidian. И Obsidian е готов. Опа. Упс. Наприша. И така става. Diamond or pickaxe. Diamond or pickaxe. Diamond or pickaxe. A miner and I know it. И Obsidian. Както да го гледате, откъдето и да го гледате, това е Obsidian. Къде поставя? И той нека бъде тук. И така, мисля, така, трябва вече да се махам, защото времето ми свършва и чао от мен. Следващия епизод ще покажа колко съм го развил. Айде, чао!